Какъв е риска от рак при хора с коремни оплаквания? Отговорът ще ви изненада. Английско проучване с над 380 000 диагностични процедури при хора с коремни оплаквания анализира въпроса. Рискът от рак, открит при гастроскопия, т.е. рак на хранопровода, стомаха и 12-пръстника при хора с коремни оплаквания е само 1%. Повтарям, само 1%. Рискът се повишава до 1,3% в групата над 50 години и до 1,4% при наличие на загуба на килограми и допълнително коремно оплакване. Рискът от рак е най-висок при хората с трудно преглъщане, медицинският термин за което е дисфагия. Тогава рискът е 3%. Рискът от рак в групата под 50 години е под 1%. Сходни са данните и за рак на дебелото черво, открит при колоноскопия при пациенти с коремни оплаквания. Общият риск при цялата група е 1,5%. Повтарям, 1,5% при хора, които имат коремни оплаквания. Рискът се повишава до 1,9% в групата над 50 години. Рискът от рак е малко над 2% в групата с анемия. Най-голям е риска при хората, които имат ректално кървене – 2,5%. Защо се получава така? Защото повечето от коремните оплаквания са функционални, т.е. те се дължат на чести заболявания като синдром на раздразеното черво и функционална диспепсия. Началният рак и предраковите заболявания протичат безсимптомно. Те често не дават оплаквания, докато не стане прекалено късно. Затова единственият начин за профилактика е чрез скринингово изследване. Запомнете, всеки човек над 50 годишна възраст, независимо дали има коремни оплаквания или не, трябва да има скринингов тест за рак на дебелото черво. Той може да бъде колоноскопия или фекален тест за скрито кървене. Скринингът спасява животи, защото се отстраняват полипи, които иначе ще прогресират към рак. Аз съм доктор Стефан Митев, лекар-гастроентеролог, практикуващ научно базирана медицина. Пишете ми, ако имате коремни оплаквания. Лесно може да ме намерите в социалните мрежи. Аз отговарям бързо. Последвайте ме и споделете клипа с приятели.